До средата на февруари следващата година започва реконструкцията на бившата хеликоптерна площадка в двора на многопрофилната болница за активно лечение в Велико Търново доктор Стефан Черкезов. Бюджетът е на Министерството на здравеопазването, което подаде ръка на Велико Търновската болница, каза още доктор Даниел Илиев, директор на лечебното заведение. В момента се работи документално по нея, но е твърдо решено Велико Търново да има такава площадка и тя ще се намира на мястото на бившата съществуваща хеликоптерна площадка. Има проект. А то правилно ли е нещо до сега по нея, по бившата, за да се подготви за това? Значи, там е необходимо да се изсекат две полуси от дървета на подхода на хеликоптер за кацане и на подхода на хеликоптер за отлитане. Според този проект, което беше проблем, трябваше да се маркира, да се даде разрешение от община Велико Търново и така нататък. Освен това, трябва да се направи нова настилка, да се спазят изискванията за сертифициране, противопожарни мерки, видеонаблюдение и така нататък. Всички тези неща са проектирани. Сега ние пишем апликационната форма и ще направим по закона за обществените поръчки процедура за възлагане на изпълнението. Имаме огромно желание да стане много бързо и може да стане много бързо, защото ще бъде рехабилитация, но има определени законови процедури и срокове, които трябва да се спазят. Така или иначе, Велико Търново ще има хеликоптерна площадка. Това е важно. Някакви срокове? Финансирането ще бъде от бюджета на Министерството. Имаме писмо покана да изготвим проект. Площадката ще представлява квадрат 40 по 40 метра, а в средата кръг обозначен със знак H. Сумата необходима, за да заработи хеликоптерната площадка е около 120 000 лева. Хеликоптерите, които ще кацат, са с маса от 3 тона и половина. Площадката не функционира от 1991 година, каза още доктор Илиев.